Ами не, чакай, записваме ли, обърках се. Няма да е да. Здравейте, уважаеми зрители на GPLAY TV и добре дошли в едно ново видео. Днес имаме малко по-различно видео. Както виждате, обстановката е малко по-различна, защото днес ще направим едно влогче. Тук сме къде? При нашите приятели от МЕЦ, които вече официално идват в България и ни поканиха на тяхното събитие. Така че Дом Вратар, който е там вече води някакви бизнес разговори, днес ще ви покажем какво всъщност МЕЦ ще ни покажат на нас и какви продукти ще имат в България. Така че днес е един ден за телевизори, така че е време да ви отведем на едно влогче. Машини, след като Кико ви така въвере в това, което ще се случи днес, именно официалната презентация на МЕЦ в България, аз пък искам да ви покажа два от техните гейминг модела, които очакваме през лятото. Китайците не обичат да се пекат на плажа, не обичат да пият узо, не знаят какво е сертаки и август месец явно натискат и ще бачкат, защото ще пуснат не един, а два гейминг модела. Какво означава гейминг модела? Означава, че ще бъдат на повече от 120 Hz. Зад мене, в червения корнер, МЕЦ Mini LED, който ще бъде в 65 и 75 инча. Обърнете внимание, имаме Dolby Atmos, разбира се, имаме 4K 120 Hz, Google TV вътре. Тая музичка ме кара да сипа един коняк, ама няма значение. И наистина изглежда много, много добре. А пък за хората, които в крайна сметка искат да натиснат на изживяването, а не на технологията, имаме и QLED Plus от МЕЦ, серия, която също ще се появи в средата на месец август. Какво да ви кажа? Като гледам, искрено се надявам, Ники, покажи картината, искрено се надявам това, което се лее по ръката на този пич да не е кръв. Искрено се надявам. Но така или иначе, тук имаме вътре вградено 2.1 звукова система. Имаме, пак казвам, Game TV Support и 144 Hz. Така че този модел ще бъдат много интересни за нас в GPLAY. Сега елате с мене, за да ви покажа нещо друго, което сега си говорим дали можем да покажем на GFest или не. Елате сега да видите за какво става дума. Там е седнал един господин. Вие го познавате. Това е Дон Кико. Сега големия въпрос е колко пъти Кико може да се наложи на този телевизор? Кики, какво ще кажеш за Стоенчовия зверилник? Някакъв доста малък телевизор. Къде мога да стоиш у вас този телевизор? Не знам, на вилата по-скоро. На вилата моля да сложиш? На вилата моля да намеря място за телевизора. Искам хората в коментара да ми кажат имат ли мястото. Аз стана до телевизора да имат представа колко да е. Сега, Кико, на 3 искам да го дигнем. Да. Сега си го... И за вилата ли ще го носим? Да, на 4 си го вземем. Да. Ето това е 100 инчов звяр от МЕЦ. Това представя си да си пуснеш ти си фен на казахстанския отбор по футбол. На грузински, извинявам се.
да си пустиш тук да виждаш Кавашвили, братко, а? Фича Кваразкеля да го виждаш на 100 инча. Вижте, машини, самия факт, че имете правят 100 инчов телевизор, трябва да ви говори, че марката наистина за, знае за какво става дума. Ма етапа на стара, ние ще се опитаме да докараме това животно за GFS. Дали ще успеем? Не знам. Но ще се опитаме при всички положения. Кой ще го носи до GFS? А за това ти кам, хване го сегата. Направо това го носим. Хване го сегата. И така. Кики, да продължаваме да търсим телевизор, а? Еми, тук има някой друг телевизор, така че ще видим какво ни ще им показва. Отидем с нас. Машини, редно е да ви кажа и на здраве. Намерих си най-доброто място по време на събитието на МЕЦ, в което те представиха официално своите телевизори. Именно това е скарата. Няма как едно събитие да мине без скара и без бира, а от МЕЦ се погрижили за нас. Затова и спирам след малко да снимам и се фокусирам върху другите неща. И намерих най-добрия продукт. Продукт, който върви с мътна бира, с бистра бира, с безалкохолна бира, с кенче, с дволировка, трилировка и други такива бидони. Чек. Дами и господа, а Кико го виждате в момента. Кики, как си, ватко мой? Аз си гледам телевизия, няма проблем. Арон Кики е седнал и си гледа на преносимия МЕЦ телевизор. Аз такова нещо не съм виждал. Преносим телевизор МЕЦ. Преносим монитор съм виждал, но не и преносим телевизор. Кики, пусти ми нещо. Но то няма интернет. Няма интернет, нищо няма. Мога ти покажа, че можеш да го носиш където си искаш. Гледай какво става, има си много готина кожа на дръжка. Я се разходи, така. Може да си занесете телевизора, който може да го... отидеш на гости на баба си и си вземаш телевизора. И най-якото е, че тук си има USB, може да си го заредите с Powerbank, дори ако искате. И може да си носиш телевизора и си гледаш телевизия навсякъде. Може да си го сложиш така. Няма проблеми, аз тук вече не мога да стана след този кадър. Сега, въпрос е, аз моля я седна на това рибарско столче, чакай. Сега, моля я седна, ама мога ли да стана? Ме примамвате с тия бири. Е така, сядате с приятели. И можеш да гледаме европейското, но то стърши. Кико, пусни ми Грузия. Искам да ми пуснеш Цицашвили. Как бият Португалия, нали? Нали? Аз бивам на флашка. Ето това е кефа от телевизора за хората, които обичат къмпинг, хората, които обичат да са след природата, обаче винаги да остават във връзка с нещата, които се случват. Значи зад камера минават много приятни хора с много вкусни неща и затова ми е трудно да ви гледам, но няма значение. Е много приятно така да гледате и ми е кеф, че МЕЦ са го измислили и отделно имате, обърнете внимание, няма така да го носите, имате и калъв. Сега тук се сещам за филма с Антонио Бандерас, който валеше от калъфа. Едно и интересни оръжия, но така иначе това е преносимия МЕЦ, който съвсем, съвсем скоро ще го има в България. Най-вероятно с Дон Кики ще го тестваме, докато махаме примерно плевелите около студиото. Докато ловим риба в студиото. Ловим риба в студиото. Мога и да ловим риба, да. Така че Машини МЕЦ отново доказва, че са една компания, която е иновативна и мисли за нас. Особено когато си пием бирата. Нали така? Абсолютно.
Кико, какво те впечатли от Мец като цяло, така да направим едно закриване? Ами, те ни показаха, защото ни разказаха за историята на компанията, както видяхте в предните кадри, за немското качество, което искат да поддържат. И наистина има доста яки неща, защото има всякакви различни модели. От LED модели, QLED, OLED, 100-инчовия мини-LED, геймърски. Има решения, които са и за бизнеса, и за дома. Супер яко е това, което също някои кадъра видяхте. Интерактивните дъски са много яки. Аз си го представям, примерно, докато коментираме някой турнир, как мога да ограждаш. И пишеш. Само Грузия. Само Грузия. И пишеш ко. Ко. Го. И така. Добре. Цяло много слушай... голямо портфолио. Така ли, че два от Мец моделите вече ги има в G-PlayStation Plovdiv. Знаете, че края на октомври, началото на ноември, ще видим как се движим. Отваряме и G-PlayStation Бургас, където също ще може да тествате на живо някои от Мец модели. Това, което си говорим с тях, е да покажем Мец и на G-Fest. Какво ще покажем там, ще разберете, ако дойдете на 14 и 15 септември в зала Джон Атанасов. Цялата информация може да видите на gfest.bg. Аз и Дон Кики през идните седмици и месеци ще се постараем пък да докараме нещо за ревю, за да можем от първо лице да ви покажем защо Мец са по-различна компания от всички останали. Благодаря ви, ще се видим в следващото ни видео. Чао! Хабира е моя!